Здравейте, госпожо Танева. Радваме се, че можем да проведем тази среща с вас. Искаме да ви Здравейте! дадем няколко въпроса за училището. Ако трябва да опишете нашето училище с 3 думи, кои биха били те? Искам много да благодаря за прекрасната покана и за възможността да говоря с такъв млад, талантлив журналист, какъвто си ти, Цвети. Много е трудно да опишеш училището ни с 3 думи, особено на мен ми е трудно, като учител по български език и литература. Но моите 3 думи, които аз бих поставила, са на първо място висок професионализъм. Изключително качествени, компетентни хора работят тук. На второ място една много позитивна, дружелюбна, приятелска, подкрепяща среда за учене. И на трето място, но не по важност, както казвате вие, това са изключително талантливите ученици на Средно училище Иван Вазов, които много ме възхищават непрекъснато с нещата, които правят. Благодаря много и за комплиментите и за отговора. Искрена съм. Какво прави нашето училище специално? За мен лично специално го правят хората, които работят и учат тук. Това са хора уникални, добри, чудесни колеги, с едно ръководство, което дава възможност за развитие и с наистина едни много ученолюбиви, много креативни, много готини ученици, които са и емпатични, и умни, и трудолюбиви. И наистина на мен лично ми дават смисъл в професията тези хора. За времето, за което сте била учителка тук, как се е променил нашето училище? Много динамични са промените за моите 6 години, в които съм в Иван Вазов. Прекрасна материална база, много се усъвършенствах, всички класни стаи са с прекрасни нови мебели, с интерактивни дъски, нашите STEM кабинети, които са вау за мен. А сега пък този център за дигитални създатели с звукозаписното студио, в което сме в момента, според мен ни изстрелва много напред и нагоре. Аз мисля, че ние сме най-предпочитаното училище на територията на град Плевен, пък да не кажа и за областта. Благодарим. Кои са постиженията, с които сте най-горди в нашето училище? Изключително горда съм и съм много пристрастна към изявите на училищния вестник Ваз, Вук и Веди. Аз поех вестника като заместник на госпожа Кристина Младенова преди 3 години. Много бях оплашена, много ме беше страх, непознати хора, с които трябва да работя, непозната среда, излязох от зоната си на комфорт, бях много объркана, непрекъснато се съветвах с госпожа Младенова и с госпожа Иванова как да се случат нещата с вестника, но съм много горда с постиженията на вестника, с наградите, които носи от журналистическите конкурси, с личните награди на моите журналисти, като знам как сме писали тези статии, колко пъти са редактирали, съм връщала или пращали в последната минута по нощите. Изключителен труд е, но когато видя броя в ръцете си, се чувствам много доволна. Гордея се с мажоретния състав Еуфория, които за 2 години стъпиха на световна сцена. Това не е малък успех за един регионален състав и разбира се с ученическия духов оркестър, който е единствен по рода си в град Плевен. Аз мисля, че вестника, оркестъра и мажоретките са лицата на Средно училище Иван Вазов и съм много горда с тях. Благодарим много. Сега, по какъв начин мислите да интегрирате вашия предмет в този нов център за дигитални създатели? Естествено, този център и залата за дебати най-вече много пасват на предмета български език и литература. В Центъра за дигитални създатели правим нашите срещи на редакционния екип. Кръглата маса в залата за дебати е изключително подходяща и ни помага да създаваме оригинални, интересни броеве, които по-късно стискаме палци и тази година да печелят награди. Като учител по български литература, и тук бих искала да интегрирам залата за дебати в моите часове. Обмисляме с господин Делиев да направим съвместен интердисциплинарен урок между българска и история.
Искам да провокирам учениците и да ги поставя в ситуация на реални казуси, върху които да мислят и да дебатират и да изразяват тези. Така че мястото на българския език и литература е тук, в Центъра за дигитални създатели, редом с история, философия и гражданско образование. Да. Ако имате възможността да кажете нещо на учениците, какво би било тя? Като послание. Като послание, аз твърдо вярвам в труда, упоритостта и образованието. Твърдо вярвам в образованието. Мисля, че това е могъщо оръжие, което тласка напред хората да не спират да се образоват непрекъснато, постоянно, защото това е пътя към успеха и така могат да станат успешни личности. Добре, благодарим много за тази среща. Радваме се, че имахме тази възможност и се надяваме отново да имаме такава. Аз също благодаря. Нямам търпение да видя и вашите подкасти.